ми е добро момче, но кой да го разбере? Мама, татко, синки му нареждат всеки ден. Живее брат, не знае как сам да се спаси. Много жертви ви поделят всеки три. Страхотни са, нали, дома с кръстници, доста чудати. И коронки две. Кръстници, две и крилати, има и други от тях по-луди. Жабок, висок, крив, висосок, страшен змей, вкусен кек, сандвич, плодов шейк. Кръстници, доста чудати, и ми виж как смело и ти става. Кръстници-волшебници. Бой с храна. Сценарист Ед Валентайн. Режисьор Мишел Брайан. Екстремен бой с храна. Добре дошли в екстремен бой с храна! Най-агресивното готварско предаване! Аз съм водещият германският шеф Брат Вурст. Днешните състезатели са... Мексиканският шеф Алапеньо. Японският шеф Суши. Френският шеф Креп Фузек. Вълнувам се като малко германско момиче. Майнли принц, нека боят с храна. Да започна! Аз мога да участвам в предаването. Отличен готвач съм. О, не! Моята майка е ужасен готвач. Не знам. Това е третият път, в който изгасят тази седмица. Тими, моли се майка ти да не те чуе. Много ще я обидиш. Човека вълк до пилето, обади се, пиле! Кот червено, тате! Храната е плашеща. Донесе ли отвън? 10-4 закупих. Ще оживееш, за да ядеш пак. Добър вечер, гладни мои мъже. Хайде бързо, скрия! С гордост ви представям още един кулинарен шедьовър. Сепия изненада касерол. Това е кошмарол! Опа, забравих салатата. Само спокойно, пиле. Ще я махна преди да снесе в твой мозък. Кетчуп. А сега гълтай бързо, приятел, преди тя да се върне. Скъпи, какво правиш с тази китайска храна? Какво китайска храна? Тайнотвор. Но какво става тук? Каквото и да си мислиш, ти ми и аз не сме изхвърляли всичките ти ястия в шахтата и този склад, който не съм построил. Пиле, с лошият готвач се върза. Значи, не ставам за готвач? Помощ, пиле, помощ! Честита годишнина, скъпи. Мамо, чакай, не исках. Не прави внезапни движения. Онова рулофани ни гледа оттам. Най-после успях да избягам, но татко нямаше този късмет. Помощ! Води ме в своето гнездо! О, писна ми! Обидих мама и съм много гладен. Имам нужда да ям нещо, което не иска да изяде мен. Само ако твоята майка беше чудесен готвач като мен. Ами да, тя може да е чудесен готвач. Приятели, искам моята майка да е най-добрият готвач в целия свят. Бон апетит! Ими, отнеми цяла нощ, но най-после надвих рулата. Момчета, закуската. Майка ти отново готви. Не се тревожи, тате. Имам чувството, че тази закуска ще е много по-добра. Иле, не! Погледни! Гофретена лодка в река от сироп, наклонена кула от палачинки, прясно откъснатият бекон е... Невероятен! Превъзходно!
голоден. Майка ти явно е поръчала да донесат. Не, глупчо. Най-добрият готвач. Аз го направих сама. Добре дошли в Закусваландия. Пробвайте моите мамалачинки с наденички, препечен хляб с мамалат и денверски мамалет. Приготвила съм ви обяд за училище и работа. Но преди да тръгнете, вървете да лудувате в полето от салам. Полето от салам? О, чувствам се толкова вмазен! Училище. Леле, кълна се, че това беше най-невероятният обяд на света, готин. Нямам търпение да видя какво е сготвила за вечеря. Международна къща на мама. Не е ли прекрасен? Винаги съм знаела, че съм добър готвач. Сега всички хора се убедиха в това. В колко часа е резервацията ти? Аз не съм направил. Съжалявам, мога да те вмъкна чак след един месец. Добре, месец, но аз съм много гладен. За късмет, моите вкусни остатъци все още са долу в мазето. Рулото мутирало е! Следващият. О, не! Не мога да се нахраня и в ресторанта на мама! О, не се тревожи, готин. Навсякъде има храна. Майка ти е сготвила всичко тук. Дори и вашия дом. Опитай дрежка. Има страшен вкус. Супер! Чао, до после. Ако мислиш, че това е вкусно, трябва да опиташ тоалетната. Вундабар! О, не мога да повярвам. Вие сте братвурст. Явол! И всичко, което чух за твоята храна е вярно. Твоят салам е страхотен. Киселото ти зеле изобщо не е кисело. Лудуването в полето от салам ме кара да се чувствам като малко германско момиче. Толкова съм мазен! Фройлайн, трябва да участваш в май шоу. Ще те заведа в арената за бой с храна, за да се бори за титлата. Най-добрият шеф на света! Най-добрият шеф на света. Сега целият свят ще види, че съм добър готвач. Но, мамо, какво да ям, докато те няма? О, баща ти ще ти даде малко от рулото си. Бягай, Тими! Пожелай ми късмет. Перфект Нюген! Мама не може да се състезава в някакво тъпо шоу. Трябва да стои тук и да готви за татко и мен. Имам още по-лоша новина за теб. Не можем да използваме магията, за да й помогнем и ще загуби способността си да готви веднага след началото. Значи повече няма да вкусим от нейната храна. Ще побързам да изям техния дом. Приятели, трябва да стигнем до онази арена. Бърбенк Студиос. Екстремен бой с храна. Вилкомен на екстремен бой с храна! Днес ще видим тримата най-добри готвачи на света! Алапеньо, суши и креп сузет срещу шеф майката на Тими! Искам да покажа на всички, че съм най-добрият готвач на света. Сега нека състезанието да започне! Против правилата. Много странно. Изведнъж почувствах, че вече не мога да готвя. Но това не може да е вярно. Аз съм превъзходен шеф. Днешното предизвикателство е да сготвите касероля. Аз ще приготвя моя специалитет. Сепия изненада. О, не! Нейният кошмарол! Сега мама ще бъде унижена по националната телевизия. О, колко съм нервен. Добре, че си донесох шоколадов кепенец. Готови? На старт? Готви!
ястията и да излъчим победител. Чудесен! Прекрасен! Божествен! Унчев майка на Тими! А, карамба! Иска ми се да можехме да направим нещо готин. Вие не можете да й помогнете, но аз да. Чуйте ме! Знам, че това нещо с сепия изглежда странно, но храната на мама е най-вкусната в целия свят. И за да го докажа, аз възнамерявам да го изям веднага. Тими много ще ми липсва. Еха, това е много вкусно! Тази сепия е изненадващо вкусна! Имаме победител! Благодаря. Но най-добрата награда е, че ти и баща ти мислите, че съм добър готвач. Чакай, но къде ли е той? Сега аз съм вашият водач. Рула, след мен към дома на Динкълбърг. Но първо да лудуваме в полето от Салам. Аз съм толкова мазен!